Видите, сега ще ви покажа какво си поръчах от Беркер. Поръчката ми не е много голяма, но вече имам почти всичко. Техния околоочен крем на Medibio. Доста голяма опаковка е. Казват, че е много хубав. Ще видим. Също измивната им пяна, която вече ми е почти свършила. Също опаковката е доста голяма и стига за доста дълго време. Тонер паджовете, които дълго време бяха изчерпани, но вече са налични и реших да се възползвам. И тук са доста бройки, ще имам за доста време. И разбира се, една ампулка за коса, уникалено действие има. И разбира се, имаме и подаръчета, маска, нещо за устни, някакво балсамче, мостри на тонер паджовете и разбира се, мостра на ампулата. Това си поръчах.